Зелената линия на Кубота включва прецизни машини за справяне с всички предизвикателства в животновъдните стопанства. От косенето, през сеносъбирането до балирането. Модерните технологии, използвани от Кубота, са не само прецизни, но и осигуряват бързина, висока производителност и ниски разходи. Косачките от серията DM са с работна ширина от 1,7 до 9,5 метра. Те са с централно или странично шарнирно окачване и улекотена конструкция, позволяваща агрегатиране към три точкови навесни системи. Разполагат с закалени триъгълни косачни дискове за по-добро нарязване и припокриване. Гладката конструкция осигурява плавно преминаване на откоса, което води до намаляване на консумацията на мощност. Косачките Кубота от серия DMC са с работна ширина от 2,4 до 8,75 метра. Ъгълът и положението на зъбите Semi-Swing осигурява най-доброто възможно движение на масата с намален риск от запушвания при преминаването на голям обем маса. Постига се ефективност на косене в нови измерения и перфектни резултати при всякакви условия. Дисковете с три ножа на Кубота осигуряват непрекъснат режим на работа. Роторните сеносъбирачи на Кубота са с работна широчина от 4,6 метра до 13,3 метра. Гамата включва богато разнообразие от полуприкачни и навесни модели с транспортна широчина от само 3 метра. Сламопресите на Кубота са с високо качество, функционалност и иновации на достъпна цена. Подходящи са за слама, сено и силаж. При моделите с фиксирана камера, размерът на балата е 120 на 125 см. Принудително се подава масата с помощта на ротор, а суперкът системата е с 14 или 25 ножа. Сламопресите с вариокамера са също два модела. Те са за балиране с ремъци, извършват принудително подаване на масата с ротор. Суперкът системата е с 14 или 25 ножа за силаж. Възможност за изобус управление. Рапичният хибрид Vestal CL беше добър повод за среща на представители на фирма Сембодия и замеделица Георги Нетков. Отличният посев доведе и Патрик Лафон, търговски директор на филиала на Mass Seeds за Румъния, България и Молдова. Mass Seeds е кооператив в южната част на Франция, който е специализиран в селекция и производство на семена. Портфолиото им у нас се дистрибутира от фирма Сембодия. Днес имам удоволствието да видя един от нашите хибриди, който се ползва с добро име и добре се представя в полетата на нашите клиенти – Vestal CL. Това е един хибрид, по който беше работено дълго и усилено, за да може да предостави на нашите клиенти отговор на всички техни производствени изисквания. Vestal CL е добре адаптиран към спецификата на българските условия. Искам да благодаря на господин Патрик Лафон, който намери време да бъде днес с нас, да посетим това прекрасно рапично поле, за неговото доверие към Сембодия като дистрибутор на Mass Seed за България. Искам да благодаря и на Георги, стопанина на въпросното поле, на което бяхме днес, за доверието, което има към нас като доставчик на семена и на продукти за хранене. Водихме разговор с фирма Сембодия, с господин Дойчев, с Валя. Успяха да ме убедят, че продуктите са конкурентни на другите и решихме да пробваме. Решихме да опитаме и за сега не сме излагани. Хибридът Vestal задържи много добре, въпреки трудната година за рапицата. С слони, с минусови температури нощ. Към момента е прекрасно. Издържа на всички изпитания. И работя с фирмата от 3-4 години. С турове, за първа година с семена. Сейдбата е извършена с качествени семена с висока жизнена чистота, третирани с фунгицид. Това съчетано с генетичната способност на Vestal да осигури изключително бързо начално развитие помогна на посева да се развие максимално добре, независимо от трудните условия през есента. Хибридът е способен още през есента да се развие бързо и да набави нужната вегетативна маса, така че да посрещне зимата с висока степен на сигурност. Озрява относително рано. Височината му не е много голяма, притежава добра устойчивост на болести, особено през втората част на вегетацията до озряването му. Прекрасно разбираме нашите клиенти, защото самите ние сме производители. В тази връзка предоставяме на земеделците застраховка при непоникване и измръзване, като ги компенсираме за пропаднали
останалите площи с турби с ланчуглед по техен избор. По този начин гарантираме сигурност в производството им. Доверието на нашите клиенти е благодарение на това, че Сембодия винаги се старае да работи с доказани лидери, така че да осигурим най-доброто възможно качество за нашите клиенти и доставки без никаква забава. С сидбата е внесен комбиниран тор, азот, фосфор, калий, като конкретната марка, формулация е 10-26-26, един от основните продукти на Сембодия за торова подложка в преди или по време на сидбата на различни култури, включително и рапица. Полето, на което сме днес, доказва, че в случаите, когато добра генетика под формата на качествени семена попадне в ръцете на добър стопанин, растенията се отплащат щедро. Сухата есен, сухата зима, ниските температури сега през пролетта, доколкото разбрах, на три пъти този посев е пострадал от слани. Въпреки това, растенията изглеждат прекрасно. Това е благодарение още веднъж на специфичния профил на хибрида Вестал и от друга страна на добрата практика на стопанина. Като екип сме изключително удовлетворени от качеството на сътрудничество с колегите от Масиец. Развитието на отношенията между Сембодия и между Масиец очаквам да търпят развитие единствено в позитивна посока, т.е. да задълбочаваме и да то развиваме отношенията между двете компании. Не е случайен фактът, че ръстът в продажбите на Сембодия със семена при различните култури на Масиец бележи ръст година след година. Единайстото издание на Овцевъдния събор, който по традиция се провежда край Петропавловския манастир, привлече над 200 000 посетители. Сред участниците беше фирма Кубота България, която показа специализирана техника, подходяща за животновъдни ферми. На тази годишния събор на овцевъдите сме представили три машини, като идеята е да покажем на хората, които имат животни, колко по-компактни размери могат да имат Кубота, не само големите селскостопански машини. И всъщност, че въпреки че с малки размери имат доста сериозна мощност и могат да влизат в различна употреба. Сред експонатите беше тракторът ЕК1-261, оборудван с 3-цилиндров двигател Stage V. Този трактор е 26 конски сили, като е воръж в класа си заради ергономията, която притежава, заради позиционирането на лосовете за управление, заради мощта, която има в своя клас трактори. Също така има и куп предимства като двигателя, като въздуховода. Лосовете му за управление са много удобни, в много удобна позиция. Платформата му е по-широка и също така има доста добър достъп до основните неща, основните компоненти, които трябва да се проверяват всеки ден, като масло, филтри, радиатор, и е много удобен просто за употреба. Трактора има стандартна двойка хидравлични изводи, с които идва и са включени в цената. Отделно платформата му е по-голяма и е по-удобна за употреба, за каране на машината. Трактора може да бъде оборудван с челен товарач, с кофа на челния товарач, съответно може да носи отзад също прикачен инвентар, едновременно се използва за различни функции и нужди. Изключително удобна машина за малки, тесни, ниски пространства, където може да влиза почти навсякъде, е изключително маневрен самия трактор. ЕК1-261 предлага изненадваща производителност. Плоската платформа и широкото операторско място осигуряват функционално и добре проектирано работно място, което позволява комфортно шофиране. Работните светлини се характеризират с модерна LED технология. На събора в Арбанаси посетителите разгледаха и мултифункционалното РТВ-1100 с хидравлична трансмисия. С 25 конски сили дизел двигател на Кубота, независимо окачване и изключително проходимо, може да се използва както за забавление, така и за транспортиране на товари в високопроходими терени, и е изключително удобно при
товари, които е нужно да се изсипат чрез повдигаща карусерия. Тези и още машини може да видите от 15 до 19 май в Стара Загора на най-голямото изложение в България на селскостопанска техника. Заповядайте, Кубота ще ви приветства на щанда. Искате ли повече пчели да посещават земеделските ви култури, за да има по-добро опрашване и по-високи добиви? Атрактантът Биополин по естествен начин привлича полезните насекоми и пчелите. Биополин не е пестицид, а съдържа естествени терпеноидни съединения, полизахариди и добавки с естествен произход. Продуктът е изпитан в Института по зеленчукови култури Марица и са отчетени високи резултати. Продукта Биополин е с природен произход, има добро покритие, произведен е по метода на микрокапсулирането. По този начин атрактанта се отдава по-бавно и има по-продължителна привлекателна способност. Добива от домати първо качество във вариантите с Биополин са значително по-високи от добивите първо качество плодове, получени в контролния вариант. Във вариантите с Биополин те са добива първо качество домати е около 80-85%, докато в контролния нетретиран вариант добива от домати първо качество е около 45-50%. Дозата за употреба е между 100 и 200 мл на декар. 100 мл на декар закрити като оранжери и така нататък, 100-150 мл, 200 мл на декар в овощните градини. В качествата на Биополин са се убедили и земеделските стопани. В трета година използваме продукта. Опрашването е изключително добро, над 15% от добива се покачил. Пролетта е много променлива, също така и културите като рапица и череша съвпадат на цвят и пчелите отиват повече на жълтия цвят, затова атрактанта ни помага и допълнително да се опраши по-добре черешата на 100%. Това е микрокапсулована формулация, която е изпръскана в 30-40% цъфтеж на дадено растение. 2-3 седмици бавно отдава своите аромати и привлича всички природни опрашители, които са не само пчелите, които са и земни пчели, мегахили, част от осите участват в този процес и много други над 200 вида природни опрашители. Какво е характерно за Биополин? Този продукт Биополин спомага там, където трябва да се опрашат на 100% растенията. На първо место това е овощарството. Череши, вишни, праскови, сливи, кайси, ябълки, ягоди също така. А освен това може да се употребява и в оранжерийното производство при доматите и други кръстосано опрашващи се тикови култури, например. Лозата, която е предимно самоопрашваща се култура, много добре реагира на кръстосаното опрашване. Употребата на Биополин в лозата спомага да се формира един сбит тежък грозд, който респективно дава повече добив. Биополин реагира много добре и при участието на опрашителния процес при лавандулата. Лавандулите, третирани с Биополин, също така по-бързо прецъфтяват, по-бързо се окосяват и съответно отиват първи в дестилерията, като се екстрахира повече лавандулово масло от тях. Има опити да се правят и пръскания с Биополин в рапица, която също добре реагира на кръстосаното опрашване и освен това слънчоглед. Но там са по-специални изискванията, висока самоходна пръскачка и така нататък. Концентрирайки се върху овощарството, какво помага Биополин? Освен директната полза от опрашване на цветовете, индиректно подобрява качеството на готовата продукция. При ябълките се формира гладка ябълка, съответстваща на дадения сорт, без изтумбени страни, без неправилни форми.
черешите стават лъскави, тежки, характерни за дадения сорт. Сливите също добре реагират, както и всички други в овощарството растения. И още едно екологично решение за земеделските стопани, този път за растителна защита. Афитек унищожава листни въшки, паяжинообразни акари, щитоносни въшки, листни бълхи, белокрилки и трипс. Продукта Афитек показа много добра ефикасност, като имаме предвид, че той е с различен механизъм на действие, различен от досега познатите продукти, конвенционални инсектициди. С продукта Афитек сме провели опити за определение ефикасността му спрямо трипсовете при домати, отглеждани в оранжерии. Продукта Афитек сме предложили при трикратно третиране през интервал от 7 дни в концентрация 0,05% или доза 50 мл на 100 литра вода. Афитек не е пестицид, а упражнява физически механизъм на действие. Унищожава инсектите до минути. Продуктът е тестван и от професор Георги Тренчев от Лесотехническия университет в София. Опитите там показват, че Афитек работи универсално срещу неприятелите, а приложен съвместно с конвенционални инсектициди засилва действието им до 30%, включително и срещу такива опасни неприятели, като ларви на нощенки и доматен молец.